няма извършено нарушение срещу него, но и атаката не е спряна. Отново с доза късмет Бастунов е с топката. Какво ще измисли Бастунов? Подава към Кабов. Той вероятно ще стреля. Прави го Кабов и това е гол! Хевър изравнява резултата в 80-та минута на двубоя. Атанас Кабов, който играе с екипа на спортист Слоги, но ролята му в отбора на Хебър изглежда съвсем различна и такава, която до момента той да изпълнява по добър начин. Атанас Кабов сега влиза в наказателното поле. Шанс за Кабов. Връща към Николас Пенев, който изпраща топката в мрежата и Хебър повежда в резултата. Ето как едно извеждащо подаване към десния фланг бе достигнато от Кабов. Урлетата с тази ситуация. Шейк Диаманка. Добри действия на Диаманка. Изстрел на Диаманка. Атанас Кабов един на един. Хебър изравнява резултата в 72-та минута. Атанас Кабов е жокера от ръкава, който вади Любослав Пенев. Грешка сега от страна на Джейсън Клифорд. Атанас Кабов. Атанас Кабов сам срещу вратаря. Стреля Кабов!